Спешната въздушна медицинска помощ ще бъде достъпна до всички български граждани и ще бъде напълно безплатна. Държавният авиационен отряд притежава нужния опит и логистични умения според служебния кабинет. Държавният авиационен оператор ще му се възложи да извършва полети за осигуряване на спешна медицинска помощ по въздух. С постановление на Министерски съвет дейността беше прехвърлена от търговското дружество България Хелимед Сървис. Правителственият авиоотряд има много добре изградена организационна структура, логистика, много сериозни експерти, много сериозен опит. Ние нямаме време за повече експерименти. Не може едно новорегистрирано дружество, създадено от нищото, да изпълнява тази дейност. Сключен е договор между италианска фирма и Министерство на здравеопазването за доставката на 6 хеликоптера с финансиране по плана за възстановяване и устойчивост. Като първия хеликоптер по плана за възстановяване и устойчивост и по първата програма също, ще го имаме още на 15 декември, а останалите до 2025 година. До 10 дни започва обучението на медицинските екипи, анестезиолози, реаниматори и медицински сестри, които да бъдат базирани на няколко места в страната. Още преди получаването на първия хеликоптер, който очакваме, че по друга програма, още средата на годината ще имаме такива, ние да бъдем абсолютно готови с обучени медицински екипи, обучени пилоти, подготовка на хангари, подготовка на площадки в лечебните заведения. Хангарите за първите въздушни линейки ще бъдат разположени във военните авиобази в Безмер, Долна Митрополия и Чайка във Варна.